Умирай, бе, тъп скелет. Нищо не става. Я. Една енчантна книга и един бас. 100 окови. Що не става? Да. Така се прави. Сега ще се приближа до къщата, това ще е нашата мина. И това знам къде е къщата. Ама никога не става, има нареса. Сигурно трябва да сложим, но сигурно не трябва да слагаме. Що не става? Леле, имам се 1, 2, 3, 4. 3 мини. И сега ще направя стълбите на мината. Приближих се до къщата още малко. Още 4 купчета. Още 4 купчета. Готова, стигнах до къщата. Добре, за да си направиш рез, ти трябва дървена брадва. Имаме. Отиваш в единия край и маркираш с ляв бутон. Отиваш в противоположния край и маркираш с дясно копче на мишката. Пишеш рез Select Vert. След това рез, където е име на реса, за да добавиш. Това е! Ние 100 пъти го направихме. Да. Ти е помисли за това. Бах ти. Я го направи ти. Не мога. И аз опитах 10 пъти. Това ще ми... Омъгъл е, брат! Трябва да си изямлежи на ръката. Yes. Фак. Умирай, бе. Умирай, бе. Леле, аз ще умра, бе. Не. Мен ми стана Стана ти. Да. Изписа ми зелено. Selection Exploited. Вече знам как става, бе. Аз си до холмето. Аз не съм си сетнал холма ти. Аз ще се приближа тук, ще да е сега. От тук ли беше? От тук. Вече имаме мина. Да знаеш. Но забравих пътя. Бах ти. Ти си много тъп. Аз ти съм че сега ще отида къщата. Добре. Сега знам вече как се прави рез. Направи рез и ми добави. Аз ще кажа как се добавя. Изчакай сега. Трябва да натисна 100 пъти. Как ми беше къщата? Откъде точно започваше? Отвътре. Отвътре ли ще го правим? Да. Ти си много тъп. И тогава излезни, защото иначе ще няма да стане реса и се отдалечи. Изчакай сега малко. Чай, аз да се телепортна. Не се телепортвай до мене. Телепортнах се вече. Излизам навън.
Сега направи реса. Затвори вратичката. Не, ти го затвори. Няма аз. Сега. От единия край стопът. Какво е този ентър, бе? Какво е този ентър? И после в другия край цъкам 100 пъти. И после правя. Ако умрем, няма да играем на повече на този сервер. Ето го нашата мина тук, от тук ще Стана скочим. реса. Ето от тук ще скочим да копаеме. Реса не ми стана нещо, не знам какво става. Ела Аз тук. пускам X-ray и изчакай да гледам. Колко? И тя се спусна. Ти И си тук намерил е пещера. няма. Намерил си пещера, бе. Да, намерих. Не си толкова безполезен. Изчакай да видя колко Сега, е. ако не ме защитиш, ще си безполезен, най-безполезен. Искаш ли една легендарка? Искам мила. Ето една. Енчантната. Откъде? Дай ми още една. Ето, ще имаме две. Има, ти колко имаш? И аз имам две. Yes. Значи сме наравно. Взимай айрона. Имам 28. Ние сме близо до вас. Знаеш ли до кой на къщата, е? Ела. Изчакай и да YouTube, гледайте как не мога да направим един рез. Ако знаете коментарите, пишете, моля ви. Много Пускай ви се, се да. моля, пишете в коментари. Ще дете има скелети. Аз тук знаеш какви неща намирам, а ти там си викай там О, някакви... Крипър! Мене какво ме покълнира? Умря ли? Умрях. Но Умря. просто се чупи меча. Щупите Аз се. ти сме аз тъп скелет. Тейпа. Аз знаеш какво виждал, е? Фо. Познай Равин. Какво? Равин. Какво значи рави? Не го казвай пред клипа, моля. Ще подмислят за някакъв... Няма господа Виктор. Той не знае какво е Равин. Какво е равин? Не, там има обикновено много дъма. Чай сега ще се връщам на холма. Чай сега. Готово. Ти седна ли си холм? Не. О, и аз не си седнах. Сега ще открием пътя. Се забравям. Да напишем бачка. Бака, не бачка. Аз съм там вече. Окей. Телепорти се. Не мога да се телепортирам. Търся Даймонд. Ти се И аз, телепортирам. и аз скоро ще търся даймонд. Аз ще умра. Как ще умреш? Умирам. Ще щупи тази кирка. Аз умирам, брат, умирам. Как умираш? Умрях. Всички айтеми. И напиши бак бързо. Аз съм... И то бързо! Умряха ми всички айтеми. Който уби бе, ендрат ли? Не, умрях в лава. Пак Хей. умрях. Ела ми дадеш кирка. Добре. Ама Ирон кирка или дъма кирка. И с всичките ми дъма умрях. Ти къде умря? Е тука. 100 пъти.
О, Уф. сигурно нещо. Нещо. Не се Ние едно. станахме Дате ли богати. ме кирка? Изчакай сега да чупя това. Готово, идвам. Отново умираш, бе. Напиши пак отново. Ела тук, ела тук. Къде си ти? Тук съм. Ето ме. Не ще уврежай. Не, няма. Ела в къщата. Умираш. Ето кирката, бързо фли тя. Тя изгоря. Не изгоря. Бати, кирката скапанала е. Нямах трева. Чай се върна на хома. Нямал си трева. Нямал си трева. Чакай, ще направя една... А трева за какво ти е? Трева за какво ти е, а? Каква трева? Ти каза нямам трева. Много си тъп. Каза нямам трева. Ако сериозно ли нямаш трева? А за какво ти е тя? Сигурно ти е интересно този звук. Не. Много ми е много тъп. Аз намерих още един ръбин. Бързо, че се щупи кирката. Бързо, че се щупи кирката. Но не викай бо, бо, бо. Защото това бо ме дразни, бо. Бип, бип, бип. Бип, бип. Ще направя сега кирка. Гирка, пирка. Бързо умрях. Ей. Не съм бе, ама идвай бързо. Изчакай сега, още не съм направил кирка. Имам кирка. Как си имаш кирка? Пак ми се щупи кирката. Не знам, щупих едно кабелсто и не ми се върна. Къде си, лапич? Тъпа се до мене. Малко се изчакай, малко се стискай. Много голям. Какво каза? Нищо. Какво каза? Ами се стискай малко. Какво каза? Стискай се малко. Ти гледаш баботата мъничка тъпа. Защото тук сега ще запушвам опасно една лава. Идвам при те. За да не умрам, ще запушвам по безопасния начин. Къде си ти? Чай това. О, май гад, човек. Да ти приема ли? Аз съм тук вече. Не си тук. Умирай! Дай ми кирка.